Так. Така хора, просто изобщо не знам какво става. Защо се начало. спира. Да. Видеото от начало, да. Не знам какво става с тия клипове. Така, хора, от мен ви казвам чао, защото ме извикаха да се прибирам. Абе, остани още малко, бе. Аре бе, Ще кажа да се видам колко часа, бе. аре бе, Аре, бе. аре ми бе. Утре ще се видим пак, нали? Мой да не стане да играем. А утре тук ли си, бе? Съм си, бе. Добре, айде. После да качиш клипа да го гледам. Окей, бе. Прието е. Ама то, който го направихме ние двамата в началото, кога не спирах. Ще ще ги кача всичките. Окей. Ама ги озаглави Буркан 2, 3 и 4. Нали това е четвърто. Защото два пъти спира. Ти си качил вече едно. Тъпото е, че не мога да ги комбинирам. Ама да стане днеска да ги качиш. Да стане днеска. Ама ще иска време да се качат. Окей. Хайде, в И да. 10 часа. И да, хора, просто това ще е от него. За жалостта. Това е от него. Да. Утре е възможно пак да направим клип заедно или само с глупавия ми брат. Да направим заедно, хора. Дали е с брат ми, че той е ужасно. Че ние двамата си сме добър екип. Да се надяваме и Еля да си довлече за газол. Да, да се надяваме. Те няма какво да играят за това. Сигурно. Аре, чао. И като го кача, ще видиш колко работи съм намерил. Окей, айде. Там сега ще ходим в мините, хора и... Да, казахме там... Не се чудете, трябва да се тръгва. Не сме голями, ако си мислите. 10 години, на 10 години, то аз съм на почти 9 години, не. Аз съм 9 години. Още малко правя 10-та. Не сме голями, да си решаваме колко да спиме, къде да си бъдем. Не мога да решаваме. Всичко искаме разрешение. За всичко си искаме разрешение. Ако дадат, го правим, ако не. И да, за доста работи искаме разрешения, за някой не. Пак, да сме какво да правим сега. Но... Така че хора, да знаете, не си мислете, че той си е решил просто да се тръгне и така. Защо така се иска? Малки сме. Това е гадното. Бля. Аз да не съм 50-я. Добре, извинете ме, хора, просто бавим там. Така, извинете ме, хора, трябваше да ям. Сега в момента си ям и вафла. Не е много лошо, че си апом. Докато правя клипче, сигурно няма да се обиди там нещо. Ау, мъдър. Не помози, бе. Знам, че ти влизам в дома. Днес не излизаше. Ето, приятелят ми Аги, който се тръгна, ето какво съм открил. Откривам доста работа тук. Да съм трябва, че има Емералд, който има опасност да падне. Няма опасност да падне. Окей. Да, не си. Да, разкалита слава. Yes. Whatever. Да, баце. Да.
Нищо, че няма място. Нищо. Оле, за котилът съм. Това е цял рай. Това са цял рай с диаманти. Боже, айде да беше тука. Ще да лудна. Колко работи намерих. Заги, знам, че гледаш. Той ти с това искаш да го видиш. Ти ми каза. Преди да тръгнеш, ей, имам тъпата вода тук. Къде не мога да се спрем. Все тая. Само не го вземем веднага. Йо! Yes! Само не ми казва, че има и навътре още. Само да няма още навътре. Няма. Добре, спрема. Добре. Така, тук че няма място за работите. Да ги намирам, само занимайте четата. За тях винаги ще има място. Аре, това е на хапка от вафлата. Хайде бе. Добро. Ще ми се да беше тук, ще да ахне направо. Това е готино. Не ми беше суматия. Работи. Така. Добре. Мама. Бала. Скелетон. Лошо. Скелетон. Ама май ще умре летом. Ако си ето го. Къде си бе? Ти ще се умре летом. Ай го е. Ама няма да става умре летом. О, мага, то ще ме отили. Пак ти гадня. Скелет чувам. Най-шибания скелет. Хора, това е най-шибания скелет. Ох, извинете ме. Но ме е страх, обаче, да скоча. Ще направим митка. Добре, бе, братче. Добре. О, да баце, скочи. Камина. Така си имаме камъни. Нямам камъни. Хора, много карта го направих епизода, ама мисля да споря вече, защото много късно стана, съм направил това епизодите, само спират случайно, нали? Да знаете, ще го кача на части, ще е самия епизод и да, това е видеята за днеска. Надявам се да ви харесали, естествено. Абонати, не баш абонати, лайкове, подобни, семията, гледания, коментар напишете за някакво предложение на мапи или нещо.
Не знам дали ще, ако някой иска мод да се опитам да възвърна Гънс мода. Не знам, може и дали успея, зависи. Пишете долу в коментарите, ако искате да върна Гънс мода да се пробвам. Ако не успея, няма да го връщам просто. И да, това е епизода. И да, чао! И да знаете, не винаги ще казвам края на епизода.